Това е най-големия звяр. Най-големия звяр. Какъв е дивак. Дивак. Кого е? Кого ста? Ей, Вуд. Чай, то вържа. Чакай. Они. Дале. Ай, чакай. Ой. О, намери си хляба. Ти лесно ли си вариш хляба, куче? Кажи здрасти на здравите зрители. Кажи здрасти. Хайде сте толкова си. Ahí sentado. Siéntate. Ven aquí. Така, лягай там. Така. Красавец. Гълъбчета си фърчат тук така. Въобще е романтика. Аз нищо не виждам, айде до по-късно. Красавец, колко е? Лигло, ой! Колко има откъде? Колко има там? Тук е мръсната ми кола, която трябва да отиде да се измие. И нищо чудно сега да свършим тая работа. Днеска не съм ти дал на тебе шоколадчето, бе. Шоколадчето за нашето куче. Опа! Енеки. Колко има тук? Шоколадче? Шичката ми тя. Хайде! Чао! Хайде!